Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Държавност, общество, сигурност. Държавност, която искаме да имаме. Държавност, за която всички страни в света сякаш пледират. Ама само пледират. Общество, което или деградира, или натрупва критична маса, за да промени нещо. В своята си страна, в света. И сигурност, този път сигурност нямаме. Затова ще говорим с професор Динко Динков. Добре дошли, професор Динков. Добре заварили. Благодаря за настойчивата покана и добър ден на зрителите. Експерт в международните отношения, дълги години ръководител катедра международни отношения в Университета за национално и световно стопанство, съветник в Министерския съвет, член на съветническата комисия към ООН в Виена, специализирал в Лондонския институт по икономика и политически науки, в Щатите, в Германия. Лекционни курсове външна политика, история на международните отношения, регионално сътрудничество в Югоизточна Европа. Между другото, дисертацията му е на тази тема на времето, т.е. става дума за отношенията на Югоизточна Европа и за това ще говорим. Но нека започнем от това, което ни разтревожи. Това, което тази сигурност сякаш в световен мащаб се разклати. Аз го нарекох отмъщението на Байдън. Неговото разрешение Украина да използва далекобойни ракети на територията на Русия. И това се случи още в изминалата нощ. 6 ракети изстреляни, 5 прихванати и унищожени, една повредена, паднала и предизвикала пожара. В този момент, защо го прави Байдън да завещае на Тръмп война в Европа? Той вече е завеща. Но въпросът е невероятно сериозен. С основание по целия свят медиите днес коментират този факт, че Съединените щати, дори без официално съобщение, но са дали съгласие украинските власти да използват предоставени от Съединените щати далекобойни или средства с голям обсег на действие да бъдат насочени към обекти в Русия. Веднага от руска страна отговориха и даже внесаха промени в тяхната ядрена доктрина. Тя е подписана. Вчера е подписана. Да, че Русия ще разглежда използването на такива средства като пряка намеса на тези, които са ги предоставили на Украина, или вече отношенията между Русия и Съединените щати стига до много опасна точка. И тревожното е, че действащият американски президент предостави на Украина тази възможност просто 2 месеца преди встъпването в длъжност на новия президент, който поне в предизборната кампания заявяваше принципно различни позиции по повод на конфликта в Украина или по повод на Украина. И това тревожи обществеността. Дори аз от снощи така имах пряк разговор с Вашингтон и там тревогата е много сериозна, че може би Байдън, Демократическата партия се опитват да предотвратят встъпването от длъжност на Доналд Тръмп. Може ли да се случи? Конституционно ли е? Конституционно не. Но ако наистина възникне толкова сериозен конфликт с възможност за използване на ядрени средства, не се знае какви интерпретации може да се дадат. Има и такава тревога. За сега даже
Аз не съм доловил в наши медии подобно опасение да бъде изявен. Аз си позволявам да го кажа тук, без да считам, че това е най-възможният вариант на развитие. Но в Съединените щати, граждани в Съединените щати подозират, че това е преднамерен ход на президента Байден в навечерието на смяната на президентския пост. И това много сериозно тревожи гражданите и в Америка, и в целия свят. И тук. Може би не си даваме точно сметка за какво става дума, но виждате, Русия реагира мигновено, внася промени в ядрената си доктрина и какво ще бъде по-нататъчното развитие, то е вече въпрос. Считате ли, че Русия ще направи отговор на изстрелването на тези ракети, защото те са първо обслужвани от английски или френски офицери? Информацията за руските обекти от американското спътниково разузнаване. Това е проблема, че тези средства, очевидно с среден обсег на действие, се управляват от космос до голяма степен. Там няма украински оператор. Да, Украина в последно време разработва подобни средства с използване на компоненти, които внася от страни с високи технологични способности, но очевидно Украина още не разполага с ефективни средства за постигане на такива цели. Та, мисля, че много преднамерено, 1000 дни след започване на тази наречена от Русия специална военна операция, се предприема нещо много драстично. И тревогите, мисля, че са големи за целия свят. И дано разума наделе, тук аз с интерес очаквам реакцията на Доналд Тръмп и на неговия екип. Какво отношение те ще заявят към този ход на действащия президент Байден? Дали пък демократите не са притеснени точно от екипа, който назначи Тръмп през миналата седмица? Те по принцип бяха притеснени от кандидатурата на Доналд Тръмп, но за разлика от предния мандат, сега Доналд Тръмп така проявява или заявява по-различни позиции за бъдещето на Америка. Разбира се, оставайки на лозунга да направим Америка отново велика, той всъщност си остава верен на така вона е доктрина, разработена още от бащите основатели, главно Джон Адамс, от началото на 19 век. Тя е до голяма степен така отразява идеализма на населението в днешните Съединени щати към края на 18-ти, началото на 19 век, наречен е Manifest Destiny. Аз още 70-те години я приведах тази теория малко описателно, но като проявление на предопределена, божествено предопределена мисия Съединени щати да водят света. И точно в този дух са и лозунгите на Доналд Тръмп, както и за предния мандат. Отново той запази лозунга да направим Америка отново велика. Има месиански момент в това мото на неговата кандидат-президентска кампания, но той заявява, че ще постигне мир чрез сила. Затова му е нужна Америка велика, Америка да бъде над всички, да заставя другите да се смирят и въобще да бъде наложен мир по-американски. Да, ама щатите не знаят какво е войната. Аз порових в литературата с пословици и поговорки и не открих
американска поговорка за войната. Докато в райони, които редовно и знаят тежестта на войната, имат. Ето една китайска. След голяма война непременно ще има гладни години. Една немска. Войната изяжда онова, което мирът е набавил. Може би много актуална за Германия в момента. И една арабска. Войната е лека за зрителите. От различни райони на света поговорки не открих българска. Дано няма нужда да създаваме и народно творчество, да изграждаме по темата. Но на американците войната им се струва много далеко от тях. Тя се възприема като нещо абстрактно, нещо далечно за много кръгове. Но ще, както навсякъде по света и в Съединените щати има много умни хора, има недостатъчно образовани, има хора, които са вглъбени в собствено си съществуване и не ги интересува какво става в други части на света. Това е много пъстра държава. Какви са възможни? Тя е водила много войни, но извън територията на Съединените щати. И може би по тази причина се долавя някакъв дефицит на мъдрости, свързани с войната като явление въобще в обществените отношения. Но мисля, че на всеки исторически етап войната има различен смисъл и като много различно средство за постигане на определени цели е войната на различни исторически етапи. В условията на ракетно-ядреното противостояние, в условията на новите възможности за използване на свръхмодерни технологии, изкуствен интелект, космическото пространство и така нататък, мисля, че тези обстоятелства правят войната наистина много страшна, всеобхватна. Ако досега, макар и в историята да има две световни войни, но една нова война и с използване на съвременни средства, мисля, че би означавало апокалипсис. Даже Доналд Тръмп говори за Армагедон. Но да, аз днеска чух от колеги, тъй като Лондон подкрепя това решение, Париж се колебае, поне официално отрича да е дал съгласие. Че е дадено някакво съгласие, да. Няма нужда Русия да удари с ракета Лондон. Достатъчно да удари водите в океана до Лондон, за да бъде водата да си свърши останалото. Да не дава Господ да се стига до размяна на удари, но ако се тръгне, това е сигурен път човечеството да понесе, може би, най-голямото унижение в своето съществуване, да стигне до там да се самоунищожи. Добре, има в момента среща на 20-те в Бразилия, в Рио-де-Жанейро. Не е ли възможно и там да стане дума за тази опасност? Да се направи изявление? Там Лавров е май от възможно. Русия. Там неизбежно ще стане дума. Даже основната тема на среща в Рио-де-Жанейро на 20-те най-големи държави в света с най-мощни икономики, мотото е борбата с бедността и глада. Развитието на военни действия със съвременни измерения, това наистина обрича човечество на бедността, на глад и така нататък. И вече има така няколко знака дадени. Първо от китайския ръководител в среща му с британския министър-председател. Той заяви, че Китай ще подкрепя така наречения глобален юг. Аз мисля, че в Рио-де-Жанейро някак ще изпъкне тежестта на това, тази нова групировка, наречена БРИКС, която неодавна проведе поредна среща в Казан. И макар, че концептуално
идеите на тази групировка не са избистрени, но ми се струва, че много категорично тази група държави, а това са Китай, Индия, Русия, Бразилия, Южна Африка, но към тях се присъединиха и нови, а има и други заявяващи желания да се присъединят. Това е една групировка от държави, чието население общо е почти половината от населението на Земята. С може би 30% от брутния продукт, който се произвежда на планета Земя. Това е нещо много сериозно и интересно, че тази група държави с различни ценности, с различни идеи, с различни амбиции и цели търсят някакви допирни точки и търсят възможности за сътрудничество без робуване на догми предварително зададени, което е едно своеобразно отрицание на доминиращия в глобалния свят модел на обществено развитие или свързан с либерално-демократичните идеи. Те намират или вече очертават един нов модел на взаимоотношение между държави, който не предполага налагане на някаква обща концепция, на общ модел на обществено развитие, а търсят възможности за взаимодействие и сътрудничество между различни цивилизации, между различни, ако щете, раси, различни религиозни общности и така нататък, което е много интересно. И някои побързаха да го оценят като опит за организиране на някакво сътрудничество срещу либерално-демократичния модел на развитие, който дълго време се считаше за универсален модел на развитие. Но мисля, че това внушение беше подкопано много сериозно от Китай, за който се очакваше да бъде сполетен от съдбата на Съветския съюз. Но като че ли напукна тези очаквания, Китай постигна един невероятен възход и се утвърди като първокласен играч на глобалната сцена. И мисля, че точно този възход на Китай до голяма степен внася колебанията по отношение на либерално-демократичния модел. И не случайно той изпадна в много сериозна криза. Аз мисля, че това добре се долавя и не само от отделни специалисти, мислители на нашето време, но той вече проникна в политическите кръгове. И мисля, че дори ако вземем резултати от изборите в Съединените щати за президент, до голяма степен това доведе или довежда на власт Доналд Тръмп, или това, което предлагаха демократите, то не се прие добре в американското общество. И не само възрастта на сегашния президент, който в началото се кандидатира за още един мандат. Неизвестна е за американската общественост и новата кандидатка за президент, която издигнаха демократите. В тази сложна ситуация те не се довериха на една жена с неясни концепции. Това даде предимствата на Доналд Тръмп. Разбира се, сега... Казахте концепции. Нещо много интересно е новото министерство, което създава Тръмп с Мъск начело за ефективността. Всъщност това е средство за управление на публичния ресурс. Някакво министерство без апарат, ама с лостове, да засегне работата на всички министерства и да каже всеки долар за какво да се използва, което предвещава съкращаване на държавната администрация от една страна. От друга страна, може да удари финансовото кредо, което изповядва за сега Америка, чрез внедряване на нова валута, да облекчи натиска от тази дългова криза, която имат щатите? Аз мисля, че включването
на свръхбогаташ Мъск в администрацията на Доналд Тръмп за следващия мандат е знак за налагане на повече прагматизъм в американската политика. Да не се робува на догми, на идеи, а прагматизъм. И да се засили прагматизма в работата на американската администрация. Така разчитам аз... Ама ако въведат биткоини като официално средство за разплащане, това означава рухване на монопола на финансовите кръгове? Дълго време Съединените щати заявяваха едно тотално отрицание на такива нови явления като криптовалутите. Защото те в това видяха една сериозна заплаха за позициите на американския долар, който е резервна валута, който е заместител на златото. Една национална парична единица играе ролята на световни пари. Това осигури много предимства на Съединените щати. Те така натрупаха този близо 40 трилионен дълг към останалия свят. Или от тези позиции, които Бреттон-Вудската система, разработена в края на Втората световна война, с особена роля на Джон Мейнард Кейнс и така нататък, но Съединените щати всъщност доминират в международната валутно-финансова система, в международните разплащания и така нататък. И това им осигури възможност те да печатат хартийки, които са в обращение не само в Съединените щати, а в целия свят. Ние някак не забелязахме сериозно удара, който нанесе отказа на Съединените щати президента Никсън да поддържат приетото в 1944 година в Бреттон-Вудс споразумение Съединените щати да поддържат едно фиксирано съотношение между американския долар и златото. Или една троя унция злато, 3 грама и нещо там злато, да се равнява на 35 американски долара. Но в началото на 70-те години американският президент с една неочаквана директива скъса връзката между американския долар и златото. И за една нощ цената на златото, това е един ирационален израз, но цената на златото в долар измерено, макар че все още еквивалент е златото, но измервано с долари, от 35 долара за троя унция злато се стигна до 610 долара за една нощ. Разбира се, големите удари понесаха притежателите на зелените хартийки. И най-вече Западна Европа тогава. Европейската икономическа общност. Оттам тръгна идеята днешния Европейски съюз да търси нови форми на организиране на международните плащания и да се създаде собствена, обща парична единица, която да може да дели мигдана с американския долар. Ние много наивно, неграмотно възприемаме някакво тясно взаимодействие между Съединените щати и днешния Европейски съюз във валутно-финансовата сфера. А фактически от 1972 година там противоречията са много остри. И най-върле отрицателна обща парична единица еврото на Европейския съюз са Съединените щати. А ние даже гледам в висшите учебни заведения, сега се преподават едни такива постановки, че видите ли един американски учен, икономист, носител на Нобелова награда, даже за икономика, бил обосновал теоретично създаването на обща парична единица за няколко държави. Това дълбоко не е вярно. Той има една теория за оптимални парични зони, но то не е свързано с
проекта на Европейския съюз за създаване на обща парична единица, към която и ние сме се устремили да влезем в тази зона или в паричния съюз на Европейския съюз, без да разбираме цялата сложност на валутно-финансовите отношения в наше време. Аз съм от тези, които винаги са пледирали ние по-бързо да се присъединим към паричния съюз на Европейския съюз. Но времената се менят. Особено в сегашния момент, от гледна точка на геополитическата ситуация, от гледна точка състоянието на американската икономика, състоянието на икономиката на Европейския съюз, сблъсъците, които неизбежно предстоят между Съединените щати и Европейския съюз, то затова в Европа не се приемаше кандидатурата на Тръмп, защото неизбежно Тръмп ще въведе ограничения в търговията с Европейския съюз, т.е. ще наложи мита, по-високи мита за автомобили, за метали и какво ли не. Ще направи ненужни част от европейските бюрократи. И вижте само един пример да дам за нашето безхаберие, нашата неграмотност, но неодавна беше подписано едно споразумение за два нови ядрени реактора, които евентуално да построим в Козлодуй. Подписахме някакъв договор с американска и южнокорейска компании. Консорциум между две фирми такива, да, с по един човек, на 16 октомври е регистрирани в София. Не, това са сериозни фирми, но аз но искам не знае, да обърна внимание банки и кредитори на това, че при президента Тръмп неизбежно ще се обтегнат отношенията между Съединените щати и Европа, и в частност Европейския съюз. А ние сме в Европейския съюз и ние не можем съвсем самостоятелно да предприемаме изграждане на нови ядрени реактори без благословията на Брюксел. А вече при нови измерения на отношенията между Съединените щати и Европейския съюз, няма как Европейската комисия, органите на Европейския съюз да дадат такава благословие България да изгражда на своя територия два ядрени блока с американска компания. Това е нещо много сериозно. До сега не съм видял някой да му обърне внимание. Та нека, позволете ми да го пусна това като въпрос за размисъл и въобще какво предстои в отношенията между Съединените щати и Европейския съюз. Добре, това, че преди няколко дни Шолц преведе час и половина разговор с Путин, знак ли е, че Германия започва да осъзнават, че само с технологичното си развитие, без руските ресурси, не могат да успеят? Или пък Шолц се готви за избори през февруари? В Германия това отдавна се съзнава. Не може да оспорваме прагматизма и на германските политици, и на икономическите субекти, финансови и така нататък. Но всъщност Германия беше принудена да се подчини, да следва американската линия, главно по повод на конфликта в Украина и около Украина. Всъщност Съединените щати постигнаха нещо много важно. Това не може да бъде отричано, но под силен външен натиск и главно американски, Европейския съюз изгуби свои същностни характеристики, носител на които беше до сега. Всъщност Европейския съюз от самото му създаване, дори идейните основи, декларацията на Робърт Шуман, идеите на Жан Моне и така нататък, Европа да се утвърждава като самостоятелен фактор в международната система. Или днешният Европейския съюз беше един ярък, изразител на едно ново, бих казал, европоцентристско начало. Беше и глобален играч, и беше, което да, загуби стана, обаче. Защото Европейския съюз беше един много успяващ модел на отношение между държави. Чрез един особен модел на интеграция Европа се извиси, утвърди като един самостоятелен център на сила. Но в новите условия, по повод на това, което и Русия предприе, военните операции срещу Украина, Съединените щати успяха да подчинят изцяло Европейския съюз. Разбира се, то започна и малко по-рано,
при канцлерството на госпожа Меркел, не случайно нейният ментор Хелмут Кол в своята книга записа, че госпожа Меркел е клекнала пред американците. Да, американците имаха много мощни лостове за въздействие върху Германия и постигнаха много. Но какви са последиците от това, че Германия беше изцяло подчинена на политиката на Съединените щати? Първо, тотална деиндустриализация. Германия изгуби достъп до общо взето евтини суровини, главно енергоносители, но не само. Германия изгуби пазара огромния на Русия и започна деиндустриализация на мотора на Европейския съюз, германската икономика. В Германия добре го разбират. И не случайно, от самото начало на войната в Украина, Германия беше резервирана, не беше голям ентусиаст, но от друга страна Германия направи много за провала на Минските споразумения. И сега Путин ще напомня на германските ръководители, които и да са те, за него това беше предателство. И сега Германия е в неведение на къде. И тя като че няма друга алтернатива, освен да изпада в все по-нататъчно подчинение на американската стратегия, на американската политика. А това се отнася за целия Европейски съюз. Аз искам това, да още една тема да имаме малко време да я разискваме. Всъщност, поканих ви да говорим за това, защо Китай прескочи България в намеренията си за инвестиции. Бяхме заедно на една среща в УНСС и там се чу дори, че трите правителства на Бойко Борисов са възпрепятствали влизането на китайски капитали в България от страх, че 100 000 китайци ще щели да населят България и да разрушат етническия модел. Малко смешено и неразбрано. Кажете ни малко повече за тази конференция. Вие похвалихте китайското участие. Да, и вашия доклад какъв беше? Имаше една конференция тук в София по повод на 75 годишната от установяването на дипломатически отношения между Китайската народна република, след като Мао взема властта в Китай, и България. България е втората страна, която е признала Китайската народна република. Каза, че е първата, защото първата я няма вече. Да. Съветския съюз е била първата. Там има някакви спорове. Като закачка дали го казвам. Да. Монголия не е била, но оказа, че там с коне не са могли да стигнат вестите до Пекин от Улан-Батор, но това са подробности. Но Китай винаги се опитвал да експлоатира този факт, че България е втората страна, която установила дипломатически отношения с Китайската народна република. И даже в исторически план има и, може би, известни спекулации, но са очертани отделни моменти, когато се смята, че българското ръководство се е колебало при разразяване на споровите между Съветския съюз и Китай, на чия страна да застане. Има много спекулации за това, но ние нямаме време сега да влизаме в подробности. Искам ли се за конкретните проекти на китайски фирми за България да ни кажете повече? Вижте, първо ще кажа нещо, което няма да се прочете, но в Китай бяха много по-наясно от нас, че България ще стане член на европейските общности и след това Европейския съюз. Още в началото на 90-те години Китай, воден от тази увереност, че България ще се присъедини към европейските общности, Китай положи много целенасочени усилия да овладее позиции в България. Аз бих могъл да кажа някои подробности, може да се въздържа за някои, но Китай целеше овладане на позиции в България преди влизането ни в Европейския съюз, общо да кажа, за да може Китай да има позиции в Европейския съюз. Овладени позиции. И от тази гледна точка Китай прояви много сериозен интерес към, тук може би ще ви знам, нашия външен дълг. Китай в 90-те години, миналия век,
и заяви готовност да съдейства на България за решаване на дълговия проблем. Тогава Китай, на фона на приватизацията, която се вихреше, прояви интерес към някои интересни обекти. Бих могъл даже да спомена тогава обустроителницата във Варна и в Руси. С готовност да съдейства за облегчаване на тежестта на външния дълг върху България. Беше много примамливо, но това е сериозен въпрос и тогава български политици не набраха куража да тръгнат на обвързване в този план с Китайската народна република. След това Китай на фона на много стратегически така, глобални инициативи, особено един пояс, един път. Това са инициативи, свързани с... Ама пътя мина през Република Северна Македония, в крайна сметка. Да, но и не само. Въпросът е страшно сериозен. Да, сериозен е и въпросът, че НАТО си избра заместник-председател от Северна Македония. Бившата им министърка на отбраната. Там другия кандидат е бил, понеже са искали от Източна Европа жена, Мария Габриел. Да спекулираме в този контекст. Защото пък Китай положи усилия и по отношение на ново самообявилата се република тогава Македония, бившата Югославска република Македония. Но тогава, да ви кажа една подробност. Ако някой иска да разбере как се случиха събитията в Македония в края на миналия век, как се стигна до Охридското споразумение, в дъното е един факт. Тогава ръководителите на Македония се подадаха на изкушението да установят дипломатически отношения с Тайван. Един много деликатен въпрос, към който Китай проявява особена чувствителност. И оттам нататък се случиха поредица от събития и Македония изпадна в много дълбока криза. Та там е много сложно. Ние сигурно имаме потребност поне от две предавания да влезем в тези въпроси. Тук само ги маркирам. Да използвам експертния потенциал на госта. Да, но все пак Китай дълго време хранише надежди, че ще успее да стъпи и в България. И главно за овладяване на инфраструктури, важни обекти. Вижте, пристанище Варна и корабостроителност. Но пък Съединените щати заложиха на бургаското пристанище. Те първо предложиха един проект за проучване перспективите на бургаското пристанище. Там японци се намесиха и така нататък. Беше много сложно. Но това са едни много конкретни прояви на мащабните геополитически сблъсъци. И когато Китай лансира инициативата или един пояс, един път, или пътя на Куприната, това е проект за по същество създаване на радикално нова глобална инфраструктура с готовност за китайски инвестиции. В това число се визираше и България. И вижте, Китай... С китайски инвестиции беше изградена високоскоростна ЖП линия от източната граница на Турция до Одрин с тунел под Босфора. Изгради се високоскоростна отсечка от Белград до Будапешт. И нали и нашите зрители могат да си представят, че територията на България остана единствената брънка, в която дори ЖП линията от Пловдив до София, там беше изрината, беше двойна ЖП линия. Едната е изрината и щяхме да направим високоскоростна отсечка от Елин Пелин до Септември на първо време. Казаха ми, че е имало проект за Русе-Варна, за високоскоростен железопътен път и заедно с Варненското пристанище. Проекти много. За високоскоростни линии, за тунели, за магистрали и така нататък. Но така или иначе България е в една особена ситуация. Тя няма никакви предпоставки да се впише в новата глобална и в частност европейска инфраструктура. Това е трагедията на нашата страна. Каквито и заклинания да правим,
тунел под Шипка, Петрохан и не знам си какво. Вижте магистрала Хемус. Колко години? С нея се започна на даже времето. Даже потънали е милиард там, никой даже не го търси. Дали е един, само не се знае. Но така иначе положението за сега е безнадежно. Нещо уж се прави, но ние по същество нямаме през Северна България модерна сухопътна връзка между София и Черноморе. Варна, да речем. Какви инвеститори ще очакваме? Добре, като специалист на южното европейско развитие, югоизточното, какъв е образа на България в очите на нашите партньори от Западна Европа? Особено в този момент на безпътица на политическите партии. Нека го кажа по този начин. Бидейки във властта на сателитния синдром, т.е. ние постоянно да се натягаме, да се харесваме на по-големи брати, ние изключваме въобще възможността да се замислим за българските национални интереси на фона на конкретната геополитическа ситуация. Ние винаги демонстрираме и кълнем се във верност в някакъв по-голям брат, без да разбираме какво става в света или около нас, по-непосредствено, в непосредствено ни обкръжение, тук в нашия район. Аз бих казал, че който иска да разбере на какви тенденции очертават бъдещето на света, той би трябвало първо добре да разбере какво става в Съединените щати, суперсила, която за сега е над всички, и в икономическо, и в военно отношение, технологично, дори като политическо влияние. Трудно някой може да се измерва с Съединените щати. Но се появи вече една сила, която го прави. Събрат дързост, това е Китай. Та, който иска да разбере бъдещето на света, трябва да вникне в процесите в Съединените щати и в Китай. И разбира се, не е за подценяване конфликта по повод на Украина. И от тази гледна точка, вижте, ние какви официални позиции заемаме, а някой счита, че хитреем и затова не съставяме правителство, за да не ни прикачат към някои по-категорично. Това са повече спекулации. Благодаря. Благодаря за нашето участие. Не можахме върху всички теми да се спрем. До най-важното казахте, националния интерес трябва да ни води. Аз цитирам обикновено на финала на предаването този път Наполеон. Във войната, както и в политиката, пропуснатия момент не се връща вече. Да много разбират и българските политически партии, лидери, ако има такива лидери. До нови срещи, уважаеми зрители.